По време на руско-турската война Казанлък е превземан два пъти от турските войски. След падането на Стара Загора, многолюден бежански поток се отправя към Балкана. Когато минават през Казанлък, част от хората се подслоняват в манастира. Има данни, че войските на Сюлейман Паша, преследващи бегълците, се настаняват в манастирския двор, като преди това избиват приютилите се там около 340 ранени, болни жени, деца и старци. На 27 декември 1877 година руските войски освобождават Казанлък. Тази земя всеки ден скърби за всеки един от тях. Тази земя е осейна с многобройни паметници, които са израз на признателните поколения. И днес, тук, в Девическия манастир, ние знаем и помним, че всяка петя земя е напоена с история. Защото манастирите и църквите са мястото, където през Възраждането най-добре се е запазил българския народностен дух, българските традиции и са предавани от поколение на поколение. Затова и ние днес тук отново сме застанали пред този паметник. Смирени, но и горди. Горди от саможертвата на тези, които промениха хода на историята. Днес в двора на манастира пред самата църква има паметник от две колони, обхванати от метален пръстен. На едната пише: на руските войни и българските опълченци загинали за освобождението на България, а на другата — в памет на зверски избитите от османските орди 340 беззащитни жени, деца и старци от Казанлък.